Казвай, чит! Аз. Аз. Днес заучаваме упражнението качване ножица. Хващаме дръжката. Лявата ръка хубаво опира, дясната също. От тука правим хубав мах. Качване. Доволна, защото всеки един от вас виждам, че се старае и дори някой да има нужда от малко помощ, са на косъм от максимума от това, което трябва да направят. Даже и Митко, който нещо го болеше, не се отказа, затова Митко специално те поздравявам. Така трябва да бъде. Шап. Аз! Аз съм Елица Гънчева, уча във второ основно училище Петко Рачо Славейков и съм четвърти клас. Участвам в курса вълчежировка от 2 седмици и днес за пръв път успях да се кача на коня. Самостоятелно. Аз.